Изчезва от България! Отиди в Москва! Срам! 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 Срам за България! Председател! Председател! Днес бе последният ми ден като президент, но и първия ден като гражданин, който наравно с всички българи вярва, че с общи усилия можем да променим България. Да защитим демокрацията, да утвърдим закона, да ускорим икономическото развитие, така че всеки един от нас да се чувства защитен, свободен и достоен гражданин на европейска България. Не могат да спрат вълната, защото сме много, както виждате, защото сме заедно и защото каузата ни е обща. Тя е България. За мен беше чест. Благодаря ви. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.